това, мили мой приятелчета, четвърта част от дневната ми рутина. И стигнахме да си таковаме косата, да си осветяваме. Не в очите, може да направите ето по този начин. Да не си светите в очите, иначе ще се светите. Отзаде да си светите. Малко бакенбардите. Така, светихме си малко е тук бритона. Е така. И изгасваме. Хора, нещо младеше, не знам дали е калинка или каква. Нека да пак да си намокрим косата, мокрими. Искате ли по-добре с мокра кърпа да я намокриме малко? Така ще е много по-добре. Спокойно. Сложим се си тук кърпа. И сега ето тук го правим и така. И сега си я търкаме яко. Така колко е добре. Просто трябва да си изсушите с една кърпа. Това е рутина 3. Рутина 3 май беше. Да, 3. И сега, като сме намокрили хубаво, така хубаво, още един път трябва да го намокриме. Не, аз се вземе без мета. Трябва да го намокриме. Малко повече. Този път сложих малко повече, защото много бързо свършва. Сега имам чувство, че се къпа. Но така ми е дневната рутина, така всеки път го правя. Очаквайте втора част. След 3,